Това ден продължава. Отиваме към кулоарите на парламента. Филип Станев от Има такъв народ е там вече пред камерата ни. Здравейте, господин Станев. Здравейте, добър ден. Искам да ви попитам каква е позицията на Има такъв народ по отношение на тази анкетна комисия за полицейското насилие. Да минем през вашите позиции отново. Вероятно ще се повторите на моменти, но е важно сега за нашите зрители да изчистим вашата позиция и да видим какво стои на парламентарната маса. Позицията на Има такъв народ е повече от ясна. Тя няма нужда да бъде обяснявана много надълго и на широко. Такава анкетна комисия трябва да има, тъй като скандалът, който се случи в обществото в резултат на цялото това полицейско насилие, на всичките батални сцени по улиците на София, трябва наистина детайлно да бъдат обсъдени, да се разберат всички факти и обстоятелства покрай тази, меко казано, драматична история, да се разбере кой е виновен, кой носи отговорността и в резултат на всичко това, разбира се, да понесе тази отговорност и вина. Кой трябва да носи политическата отговорност, защото другата отговорност тепърва ще се изяснява в конкретика с кой полицай, кой служител на МВР е употребил насилие. В никакъв случай това не са всички полицаи, както и не всички протестиращи са провокатори. Но политическата отговорност, знаете, запознат сте и сте наблюдавали цялата дискусия около оставката, призива за оставка на вътрешният министър Калин Стоянов. Ами, той въпросът ви сякаш съдържа и отговора. Политическата отговорност се носи от политическите лица, които са натоварени с това да носят тази отговорност. Тук говорим, разбира се, пряко за министъра на вътрешните работи и, разбира се, и за премиера Денков. Знаете, станахме свидетели на една размяна на реплики в публичното пространство между вътрешния министър, между Кирил Петков. Разбира се, премиера Денков също каза, че щял да подаде оставка, ако министър Стоянов не осъдил това насилие. После пък се оказа, че министър Денков няма да подава така оставката, и като, видите ли, министърът вече бил заел правилната позиция. Истината е, че се удавихме в думите и пак някакси може би ще пропуснем цялата истина, която се случва. Ние стигнахме всъщност до един абсурд да се спори между тези, които подкрепят този кабинет, а именно ГЕРБ, ДПС, Продължаваме промяната и Демократична България, чий министър е господин Стоянов. Ами господин Стоянов е министър на българите, на българските граждани. Той е част от българския кабинет и то в едно ключово министерство, което отговаря за сигурността на българските граждани, за реда в страната. Накратко, опозицията ви е, че тази оставка трябва да се види депозирана. О, вижте, ние сме за това цялото правителство да си ходи веднага, защото това правителство с всяка секунда, с всяка минута, с всеки ден, в който продължава да бъде на власт, е вредно за българската страна. Нашата позиция беше ясно видяна по време на съвсем скоро отминалия вот на недоверие. За съжаление, правителството оцеля с отново за пореден път любезното съдействие на ДПС и на ГЕРБ. Тук, между другото, буди огромно недоумение защо този кабинет продължава да бъде крепен от ГЕРБ и ДПС. Господин Томислав Дончев дори каза, че тази подкрепа предизвиква погнуса, но въпреки всичко ГЕРБ ще продължи да стои зад този кабинет. Прилича много сериозно цялата ситуация на една политическа шизофрения, но всъщност най-вероятно зад нея се крият чисти икономически интереси, чисти лобистки интереси, чисти финансови интереси, което е много, много, много тъжно. Всъщност ние нямаме правителство на България, а имаме правителство на интересите на частен кръг хора. Знаете ли какви са аргументите обаче на мнозинството за това да го има това правителство? И ви давам техния аргумент всъщност от изказването вчера на Борисов. През декември предстоят две важни заседания на 6 и 15 декември, когато ще се гласуват окончателните промени в Конституцията. А другия аргумент е и бюджета за следващата година. И с тези аргументи всъщност Бойко Борисов направи заключението, че кабинетът ще остане поне до 15 декември. Ами аз лекичко се усмихвам, защото когато слушаме думите на господин Борисов, трябва да направим това, което казваше той преди да бъде създаден този кабинет и за финансов министър да бъде избран господин Асен Василев. Нека да погледнем къде е слънцето преди да казваме добър ден, бих казал аз на господин Борисов, защото тези думи звучат, как казва народа, плашим гаргите в общи линии. Ние няколко пъти станахме свидетели на това как ГЕРБ не подкрепят действията на кабинета в много от сферите на дейност, как са несъгласни с действията на този кабинет.
как не са съгласни дори с предстоящият бюджет, който те първа ще влиза за разглеждане. Да, но в крайна сметка имаме едно празно говорене, което не води до нищо. Според мен господин Борисов вече просто плаши само гаргите със своите думи. Празно говорене казвате, обаче пък вчерашното гласуване на вота на недоверие беше абсолютно категоричен и сякаш мнозинството е факт и мнозинството има онази стабилност, която да не позволи кабинета да бъде свален. Бойко Борисов също в това изявление, което цитирах преди малко, продължава и разказа пред журналисти как той лично е гласувал за отхвърляне на вота на недоверие. После Кирил Петков му се обадил да благодари. Тази стабилност е стабилност на зависимостите, зависимост от интересите. Тези интереси, видимо, така са по повърхността на действията и на кабинета, и на поведението на ГЕРБ, и на Продължаваме промяната, Демократична България, разбира се, и на ДПС. За съжаление, българите ставаме жертва на тези задкулисни игри, на тези договорки, за които и не знаем в детайли, разбира се. Сякаш забележете имената на двама от представителите на тези, които подкрепят това управление. Делян Добрев, който всъщност слуша бунтар и го играе човекът, който постоянно вади факти и обстоятелства, свързани и с енергетиката и въобще с цялостната политика на кабинета в посока на това, че той не се справя, пък същевременно неговата парламентарна група, политическа партия ГЕРБ продължава да подкрепя този същия кабинет. Вие поискахте помощ. Наистина е много странно, а пък другият Делян е Делян Певски от ДПС. Сякаш думата Делян, ако търсим етимологията в българските и корени, е думата за разделяне. Тоест да си поделим порциите, влиянието, властта, финансите, пък после ще му мислим. Вчера обаче, трябва да бъдем коректни, вие така отправихте поглед и към ваши колеги от групата на ГЕРБ, СДС и на ДПС за евентуална подкрепа на този вот. Апелирахме за здрав разум, какъвто не видях. Добре. На финала сме на нашия разговор, затова бързо минавам на другата тема, с която започна и днешното заседание. Поне такава информация имам аз. Поправете ме, ако греша. Настоявате Кирил Петков да не оглавява Комисията по европейски въпроси. Господин Петков в качеството си на председател на тази комисия допусна не просто огромен гаф, а показа отношението на така наречените управляващи към опозицията. Той не беше включил в тази делегация, която трябва да пътува за срещата на Косък в Мадрид, представители на опозицията в лицето на Възраждане и на Има такъв народ, без никакви аргументи. А всъщност единственият аргумент е, че господин Кирил Петков се има за самодържец, за човек, който си прави каквото си поиска с държавата, включително и в тази комисия като нейн председател. Ще направим всичко възможно, не само българските граждани, не само българския парламент и общество, а и цяла Европа да разбере какъв председател на комисия по европейските въпроси имаме в България в лицето на Кирил Петков. Факт ли е опозиционната коалиция между Има такъв народ, Възраждане и БСП? Виждаме ви за пореден път заедно. Това нека да не го наричаме коалиция. Нека да го наричаме истинската позиция, която биха искали българските граждани да бъде защитена. Защото тя е в интерес на българските граждани тази позиция. Затова бяха и тези два вота на недоверие, които за съжаление не успяха. На българските граждани, които са подкрепили тези три формации. Обаче има и още други български граждани, които са подкрепили пък ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС. Точно за това не бива да продължаваме, както се е случвало през годините, да се делим на това кой от кого е избран, чии избиратели са го изпратили там. Така да, ама вие защитавате интересите на вашите избиратели. Не, ние защитаваме интересите на всички български граждани. Знаете ли? Къде знаете, че всички български граждани вземат вашите позиции? Това ви казвам. Защото всички български граждани, така или иначе, са пряко засегнати от бюджета, от данъците, от управлението на страната, от сигурността в страната, от икономическите решения. Тук не можем да делим хората на избиратели на едни или други. Всички ние сме български граждани, които живееме по законите и правилата на тази страна и по начина, по който се управлява. Не делим българските граждани. За съжаление, да ви кажа, българските граждани, затова живеем в парламентарна република. На база на това, каква е големината на всяка една парламентарна група с идеите си, политиките си, програмите си, които се представят по време на предизборните кампании. Българските граждани имат различни визии за политики и водене на политика в България. Дали е евроатлантическа, дали е някаква друга, дали да въоръжаваме Украина, дали да не въоръжаваме Украина. Това са различни позиции, които олицетворяват този пъстър наш 49-ти парламент. Затова правя така... Различните позиции на политическите партии са нормално нещо в една демокрация.
но в крайна сметка свързващата, обединяващата точка, пресечната точка са интересите на българските граждани, независимо от тяхната политическа окраска. За съжаление, българското общество в момента сякаш е позаспало и то доста дълбок сън. Допускаме да се случват процеси и явления в политиката, които само преди 10 години бяха немислими. Спомнете си протестите от 2013 година, свързани, да речем тогава конкретно, с номинацията на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Сега господин Пеевски е съвсем нормално прият в обществото, прият е в парламентарния живот. Може да се каже, че той даже изпълнява нещо като доминираща функция в тази управляваща сглобка. Така че българското общество допуска тази възможност. Ние приличаме сега малко, между другото, като общество на една тенджера под налягане, чийто капак е махнат и не може да се създаде необходимото напрежение, за да има необходимото пресиране върху тези, които управляват, така че да има контрол. В момента българските граждани просто изпускат парата в празното пространство, пасивни са, апатични са и това го доказват, разбира се, и резултатите от отминалите кметски избори и изключително ниската избирателна активност на тях. Благодаря ви, господин Станев, за това включване. Успешен работен ден. Ще проследим какви ще бъдат дискусиите в пленарната зала през днешния работен ден на депутатите. Реклама